Аре, покажи се, бе, човек. Аре, стига, излизай оттам. Здравейте, хора. Майка ти дева! Това няма, което е важно. Здравейте, пиратели! Ние сме Weekend Pirates и по повод Хелоуин Сме решили да отидем на лов за духове. Понеже в този Бермудски триъгълник не ще да ни заради статията, в която четохме за къщата. С две думи, това, което си спомняме, че къщата никога не е била обитаема за много дълго време, защото всичките и жители са измрели. И общо взето, който е заживял тук, има някаква теория, че са турски гробища на мястото, където е построена къщата и заради това има паранормални работи. Всички хора от селото твърдят, че тук са се случвали страшни неща, че обитават духове и демони, че който е влязъл в къщата не е излязъл повече. Има история, че на един от съборите на селото Не знам, давай, човек, защото вече на един от съборите в селото дошъл германец авантюрист, който като разбрал за къщата и веднага решил, че ще влезе вътре да разгледа. Влязъл и на сутринта, като излязъл, бил с побеляла коса и не искал да разкаже нищо за престоя му в къщата и веднага избягал и се върнал там, откъдето е дошъл. Та общо взето е това. Пълни глупости. дали са глупости, а? Гаранция? Не, аз между другото вярвам и много... Не знам. Кое се злоумира, бе? Какво му е, бе, екстра? Това е екстра, виж отгоре, човек. Я чакам да злоумира. Не, мен много ме е страх, бе. Бас. Абе, с тия глупости, бе. Какво стига, бе, човек? Погледни, аз няма вляза вътре, бе. Що? Не, майко. Престан. Спри се, бе. Спри си, защото много ме е шума, човек. И не е смешно. Добре, сега каквото е страшно, го смешно. Какво мръдна? Моля? Не, снимаме. Обмисляме го. Четохме в една статия. Нали има някаква логика тук да било турското гробище някакво? Ето го това. Другата е семейство, Спри го и това отгоре. значи някаква любовна история. Нали имало майка, баща, дъщеря, дъщерята се влюбва в някого и обаче бащата не одобрява. Съответно става нещо след това и бащата убива дъщеря си. Аз влизам. Аз ще съветвам преди да си влязъл да не влизаш, защото не знам. Добър съвет. Що оттам, бе? Пак ти лудия.
скърца вътре. Иво, ти ли си, бе? Иво! Аре, покажи се, бе, човек. Аре, стига, излиза оттам. Остана, бе. Настъпи гавърче. След като обстойно проверихме къщата, влизахме, излизахме, снимахме вътре и така нататък, спокойно можем да кажем, че няма нищо. Имаше емоция, беше забавно, страх ми беше. Харесайте видеята, абонирайте се за канала ни и гледайте предишните видеа. И също така спете спокойно тази вечер, защото духове няма.